След нови сигнали на хора, които живеят в Меди-Рудник, отново идваме да проверим каква е ситуацията с така наречените дупки. Малко под Меди-Рудник. Вдигнахме дрона и това, което установихме, че продължават да идват на талази камиони, които изхвърлят боклука. Не знаем дали това ще бъде нов път, нов стадион или е депо за отпадъци. Никой не ти казва какво ще бъде и дори след като сме направили няколко пъти и сме пуснали сигнали, реакцията е нулева. Има страх в директора на РИОСВ, страх от това, че ако вземе законосъобразни мерки за изхвърлянето на боклуците, които се изхвърлят, изгарят се и биват заривани, някой може да му вземе скалпа. Гледайте видеото какво установихме.